Има и някои хубави неща, които се случиха още в началото на годината. Не знам дали спомняте, края на миналата година, няколко сесии на Общинския съвет, заявявахме, че ние като община кандидатствахме по Националния доверителен екофонд с два проекта на стойност почти 6 милиона лева за ремонт на и въвеждане на енергоефективни мерки в ПДТР и ремонт на средношколското общежитие, което също е в изключително лошо състояние. Одобрени сме и по двата проекта, така че при одобряване на финансов ресурс в Националния доверителен екофонд ще бъдем поканени да подадем формулярите за финансиране, което смятам, че е страхотна новина за нашия град. Още в първите дни на новата година получаваме първите добри новини за инвестиции в образователна инфраструктура в нашия град, което ще продължи през цялата година. Сега да дам думата на госпожа Попова, която да ви даде детайли за двата одобрени за финансиране проекта. Каза господин Каменов, община Враца спечели шанс да кандидатства за финансиране по два от своите проекти, които е подава към Националния доверителен екофонд. Единият проект е относно ПГТР и е на стойност над 3 милиона, от които 85% се финансират от Националния доверителен екофонд, а 15% е самоучастието и съфинансирането на община Враца. В гимназията ще бъдат извършени ремонт на покрива, подмяна на дограма и отоплителна инсталация, монтаж на външна топлоизолация, реконструкция на вентилационната система в актовата зала на училището, подмяна на осветителна инсталация и вътрешен ремонт на сградата. Ремонтът също така ще включва поставяне на нови предпазни парапети по стълбищата и изграждане на достъпна среда за хора с увреждания. Ще бъдат ремонтирани също санитарните помещения в училището. В цялата сграда ще бъде подменена водопроводната и електрическата инсталация. Този ремонт е изключително необходим за тази сграда. За нас отдавна, т.е. от самото начало на нашия мандат, е приоритет този проект. И намерихме шанс да го финансираме чрез този Национален доверителен екофонд. Също така в училището ще бъде облагородено и дворното пространство. Ще бъде монтирана нова дворна канализация, която ще поеме дъждовните води и от водосточните тръби на сградата. Алейните пространства ще бъдат оформени с нови настилки от тротуарни плочи. Предвижда се да бъдат засадени нови дървета и храсти, цялостно озеленяване и поставяне на нови спортни съоръжения. Очаква се строително-ремонтните дейности да стартират през втората половина на годината, тъй като в началото на тази година очакваме вече да бъде отворена за кандидатстване тази програма и да подадем официално заявление за финансиране. По отношение на втори проект, който е одобрен за финансиране и за кандидатстване към Националния доверителен екофонд. Това е сградата на средношколското общежитие, който е на стойност 2 430 000 лева с ДДС, от които пак 85% се финансират от Националния доверителен екофонд. Останалите 15% е съфинансиране на община Враца. По проекта ще бъдат извършени почти сходни дейности, които включват подмяна на дограма и външна топлоизолация. Ще бъде поставена допълнителна изолация на пода и покрива. Предвижда се също обновяване на осветителна система, като ще бъде монтирана автоматична такава. Всички енергоефективни мерки по отношение на абонатната станция и котелната инсталация. Реконструкция на сградни инсталации или елементи от тях, зависимост от необходимостта след изработка на работен проект. Реализиране на проектните дейности ще реши редица проблеми, свързани с неудовлетворителното състояние на сградите на средношколското общежитие на гимназията от гледна точка на енергийната ефективност и устарялата техническа осигуреност.
също и нефункционалната среда, която осигурява на обитателите и учащите, също така и вашия вид. Само да помня, че по отношение на спортната инфраструктура, същия екофонд тази година ще подадем още две предложения, тъй като в проектобюджета за тази година сме заложили средства за проектиране на цялостта ремонт, както на зала Вестител, така и на волейболната зала до стадион Христо Ботев. Така че при следващата възможност за кандидатстване може да бъдат подадени тези два проекта, които са изключително важни. Сградите и двете сгради са много амортизирани, особено на волейболната зала до лекоатлетическата писта, за да може да осъществим ремонт и на тези бази. В началото на следващия месец очакваме да сме абсолютно готови с вътрешния ремонт на лекоатлетическата писта и да започнем полагането на новата настилка на лекоатлетическата писта, така че в началото на пролетта да имате възможност да присъствате на откриването на първи изцяло ремонтиран спортен обект в нашия град, който наистина се надявам да изглежда по най-съвременните изисквания за спортни и лекоатлетически съоръжения в страната и Европейския съюз, така че от това работим активно и в момента. Там приключва, всеки момент се очаква да приключи ремонта на вътрешния ремонт на сградата, както и на санитарните помещения, ваните и туалетните, и офисите на самата лекоатлетическа писта.